Хора поканиха ме на хотел. Аз все още не мога да повярвам. Включвам се само за да ви кажа, че Пламен днес може би ще спи на басейна. Тази екопътека се минава за плажа. Трябва да снимам общо 10 видеа. Нали знаете, че моите влогове никога не е само хубавото, но те са с видеограф, с списък. Нещо да кажеш, че гаджето си те е довело на хотел. С реклама се успява, иначе без рекламата нищо няма да стане. Много яко, много яко. То си трябва къде, нали? Ево, обичам. Чакай. Идваш безплатно на хотел и се снимаш как пиеш кафе. Не знам дали знаете за този лайфхак. Да, просто трябва да отидем да се забавляваме и да се снимаме докато го правим. Едно бързо включване, как е горе? Хора поканиха ме на хотел. Току-що се настанихме, даже снимах и рум тур. Сега ще ви го покажа и тук. Еми ще снимам и влог, да. Ето това е хола. Ето го моя статив. Нов, току-що купен. Ето ме и мен. И това е холът. И сега гледайте гледката от терасата. Тук е малко трудно. Погледнете, имаме си гледка към морето, а това е Infinity Pool, Infinity басейна, а това там е зиплайнът, по който ще се пускаме утре, който е с дължина 468 метра и височина 118 метра и летиш над морето. В смисъл не е над морето, но виждаш морето. Много е яко. Сега ще ви покажа и другите стаи. Ето имаме си и кухня. Сега да ви покажа спалнята. Ето я и нея. Доста симпатично апартаментче. Банята. С рибки. Хай. И още едно огледало. Това е. Аз не мога да повярвам все още, че сме тук без пари, защото са ме поканили да снимам. Просто не мога да повярвам. Всъщност аз не ви казах къде сме. Намираме се в Топола Скайс. Това е един огромен резорт на Северното Черноморие. Намира се в село Топола на около 1 час път от Варна. Доста е далеч. Ние пътувахме днес 7 часа, но все пак сме без пари тук. Сме поканени. Много яко. Имам да снимам за тези... За 2 нощувки сме тук и аз трябва да снимам общо 10 видеа. Ама ще снимам какво да правя. Вече снимах едното за стаята. Дано да се е получило. И сега ще ходим да ядем, защото сме гладни. Ти нещо да кажеш? Айде да ядем, моля ти се. Нещо да кажеш, че гаджето си те е довело на хотел? Маса гадже. Много скромно. Купих ти статив. Добре, ето. Купи ми статив. Спонсора. Ама този път аз съм спонсора. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и да ме последвате в Instagram, където ще кача няколко рилчета от този хотел. Приятно гледане ви пожелавам. Отиваме да ядем. Излезнахме от нашата сграда, която е номер D. Буква D. И ето това е, всъщност този комплекс е огромен. Това е единия басейн. Има 4 басейна общо. Един, който е Infinity, вече ви го показах. И другите са такива. Има аквапарк, има въжен парк, екшен парк. Много неща има. Спа център, ето виждаме го в момента. Много голям спа център има. Много неща има. Вижте рецепция пишната. Ето го дворчето. Много симпатично. Ето това е главният вход на Топола Скайс. И вижте, има дори такива колички, които ние ще не се възползвахме. На връщане. Много са яки. Има няколко такива. Ето това тук е ресторанта. А ние не знаем все още къде ще ядем, защото това е огромно и не знам дали ще намерим къде може да се яде. Ами отиваме в някаква пицария. Аз по принцип доста разучавах хотела, понеже трябваше да си пиша сценарий за всичките видеа. И нямаше в сайта пицария, така че не знам къде отиваме, но там ни изпратиха. Мен ми мръзна да обикалям. То е много голямо. Ще обикаляш още 2 дни. Вземи една такава количка от тия хора. По принцип има ресторант, 2 основни ресторанта има. Има аквабар, който е при аквапарка. То реално хотел е all inclusive. Да не е то бар пицария. Те казаха при басейна. Ето тук има някакъв бар и
Това може би е пицарията. Ще видим сега какво ще ядем. То ние дойдохме много късно в 3 часа. То всъщност ние днес така или иначе нямахме обяд, защото настаняването е от 3. Сега ще видим какво ще хапваме. Ами взехме си пица. По принцип ние не ходим на All Inclusive и ни е доста странно и нетипично, но тук има пицария някаква, има и десерти. Ето, 2 парчета пица и имаше и форнети и това ще ядем сега. Минавам само да ви се оплача, защото нали знаете, че в моите влогове никога не е само хубавото. До кога? Вече 2025 година, до кога по ресторанти, хотели, барове няма да имат ядкови млека? До кога? Поне имаше магазин, ходих да си купя и после отидох на бара и поисках лате с моето мляко. И ми направих. Така че поне ще пия лате с лесно мляко, защото тук обработвах сега едно видео на дивана, направо и казвам, умирах за сън. То не е лесно да станеш в 6 и да пътуваш 7 часа. Много е далеч това тополо от София, много е далеч. Вижте, там има още някакви инфлуенсъри снимат, но те са с видеограф, с списък, с цяло сериозна работа. Не знам какво снимат. Всъщност не знам дали са инфлуенсъри или просто правят някаква реклама на хотела, но е много интересно. И между другото, ето тук до нас на съседната тераса точно излезна един с GoPro, влогваше и показваше, нали, не знам, не го чувах какво говори, дали на български изобщо, понеже тук има много чужденци, главно румънци, но много интересно, от всякъде някой снима. Поред мен, като цяло тази година този хотел е заложил на реклама и е инвестирал супер много пари в реклама. То всъщност не знам дали са инвестирали пари, защото на мен примерно не ми плащат, на мен просто ми предоставят 2 нощувки All Inclusive. Ива и Радостин също бяха тук и не знам на тях дали са им платили. Трип капа от един за друг също. Като цяло тази година просто са заложили на реклама, яко от всякъде, всевъзможни хора да ги рекламират и според мен с реклама се успява, иначе без рекламата нищо няма да стане. Колкото и да ти е добър продукта, хотела или каквото и да било, без реклама няма как да се случат нещата. Да, много е готино. Аз все още не мога да повярвам, че са ме поканили и съм много щастлива от този факт. Това е едно послание за вас, да не се отказвате. Просто си движете нещата и в един момент ще се случат доста яки неща. Защото аз въобще, смисъл, винаги съм искала да ме поканят на хотел, но въобще не съм си мислила, че ще стане в скоро време, камо ли пак тази година. Това те ми писаха и този имейл, като го видях, аз просто така гледах, не можех да повярвам, това е истина ли, не е ли? В крайна сметка се оказа, че е истина и съм много щастлива, че се случва и много яко, наистина много яко. Така че ще ви се случат нещата рано или късно, просто не се отказвайте. Иначе аз за сега снимах, ето го новото стативче и камерата Sony-то. Снимах, какво снимах? Как пия кафе просто снимах. Това е живота. Идваш безплатно на хотел и се снимаш как пиеш кафе. Реално доста неща трябва да снимам. Не знам как ще ми стигне, честно казано, утре един ден. Но всичко съм си записала, всичко буквално до последната секунда, всякакви кадри, какво трябва да направя, къде, кога и се надявам да се случат възможно най-бързо нещата. По възможност до обяд, ако стане, въпреки че доста ми се струва, но ако стане до обяд, ще е супер. После си почивам цял ден. Много ще е яко, ако се случат нещата. Аз всъщност заснех, откакто сме дошли, на фона на всичко, което трябва да заснема, реално нищо не съм заснела, но все пак нещо успях да заснема. Мислихме да ходим до релакс, защото има една релакс зона. Мислихме да ходим и там да снимам, но моето гадже заспа и аз бях на ръба да заспа и не знам дали ще стане днес или утре. Не знам доколко работи, не можах да намеря работно време на релакс зоната. Така че може и за утре да остане, не знам. Каквото такова. На мен един голям проблем ми е, че съм перфекционист. Искам всичко да е перфектно. Едно нещо мога да го снимам 15 000 пъти, за да стане перфектно. А то реално е перфектно само в моите очи.
В смисъл, на никой друг не му пука дали косата ще ми е зад ухото или не. И дали ще е една идея по-тъмен кадъра или не. И дали ще, примерно, камерата с 1 сантиметър по-нависоко, отколкото е. Такива неща просто ме побъркват, защото не стават както си ги представям аз. Това много ми забавя нещата. Много ми забавя всяко едно видео. Просто трябва да се отуча от това нещо. Да проумея, че на никой не му пука. На никой не му пука дали камерата ми е с 1 сантиметър по-нависоко. Да се надявам, че този път няма да заснемам всичко по 10 пъти, защото това просто ще ме довърши. Сега продължавам да си пия кафенцето и ще се включа, ако има нещо интересно. Взех си едно жинче и дойдохме на басейна на Infinity Pool. Но в момента часа е 5-6 някъде и тук е страшно мазало. Няма как да се снима каквото и да било съдържание в момента. Просто има 500 човека и много деца, които пръскат също така. Затова аз мисля да стана утре за изгрева към 5-6 и да снимам тук. Дано да успея да стана, защото е много лесно да го кажеш, ама да го направиш е много трудно. Проблема е, че аз не мога да снимам с дрона обаче, ще трябва и гаджето ми асистента да стане и той в 5-6 часа за изгрева. И още взето утре ще е забавен ден. Нищо не можах да снимам сега, защото всичко е затворено. Зиплайна не работи, екшън парка е до 6, аква парка предполагам и той е до 6, релакс зоната и тя е до 6. Общо взето днес само рум тур и кадрите от стаята и утре всичко останало, така че пожелайте ми късмет. One eternity later. Вече сме на вечеря. Тук е мазало, между другото. Има супер много хора. Не знам защо така. Аз си мислех, че при положение, че залагат тази година толкова много на реклама, няма хора. Но то всъщност е мазало. Може би защото е август. И повечето са чужденци, но да, взехме си вечеря. Между другото имаше суши на All Inclusive. Суши аз лично не съм виждала, но нямаше спиле, нито с карида, та не си взех. Иначе имаше между другото и супа за вечеря. Има пилешка и крем супа и аз си взех каквото видях общо взето, то на All Inclusive е така. Каквото ти хареса, взимаш и това е. Чакам сега и Бебчо да ми донесе 2 пържолки малки. И ще хапваме. До сега бяхме на залеза, гледахме и се снимахме. Станаха топ снимки. Може да ги видите в моят инстаграм. Ето тук ще го изпиша. И да, това е за момента. Ще се включа след малко. Я да видим месото. Месото изглежда много добре. Тук-що е изпечено. Има такива готвачи, които готвят на момента и те правят месо и изглежда много добре наистина месото. А между другото и от персонала по-голямата част са чужденци, не говорят български. Черпя ви с един залез, който за съжаление на покета хич не изглежда толкова яко, колкото е наистина. Защото на този покет не знам защо, но са толкова бледи цветовете. Иначе ето това тук е зиплайна, по който ще се пускаме утре. Ето от там горе се пускаш по тези въжета и аз си мислех, че са така напред. Нали, просто отиваш напред. А те са супер надолу. What? Bro, what are you talking about, man? И най-вероятно ще е доста страшно. Но сигурно ще е готино, дано да не умрем от страх. Иначе исках просто да ви почерпя с залеза, но той не изглежда на камерата както е на живо, за съжаление. Какво стана, бе? Здрасти! Сега тръгваме по тази екопатека до плажа. Ама Бевчо, то мен ме е страх вече, то си стъмно. Тази екопатека се минава за плажа. Има и шътъл да те закарат от хотела, защото плажа явно е далеч. Мале, той въобще не се вижда, тая екопатека е доста дълга явно. Това има шътъл. Ма той плаж въобще не се вижда от тук. То се вижда само море, ама плаж. Вижте, по тази екопатека се стига до плаж и се върви бая. Иначе исках да ви кажа за ресторанта. По принцип всичко беше вкусно, всичко си изядох, но
all inclusive е просто... Друго си е да си седнеш на ресторант, да си поръчаш храна, да си се наядеш, да ти я сервират. То се биеш направо да си вземеш храна. То е мазало в този ресторант и ти се редиш на една опашка. Иначе е вкусно. Окей, да, вкусно е. Ние не сме фенове на all inclusive и мисля, че никога няма да станем, колкото и да е вкусна храната. Добро утро. Вижте тук какво пише. Sunrise 6 и 9 минути. Часът е 6 и 9 минути. Но къде е Sunrise? Няма го. Слънцето го няма. Като на July Morning и August Morning го няма. Но това е положението. Достатъчно е просто да няма хора на басейна, за да мога да снимам, така че сега започвам да се оправям. Добре, че снощи си легнахме в 11, доста лесно станах в 6. Сега ще се оправя набързо и излизам. Много е студено. Не знам как ще снимам по бански. Не знам, на мен от снощи ми е студено. Стара риза. Аз ни шовър не съм си взела и тук дойдох. Мисля, тук вчера седяхме на дивана и гледахме диви и красиви и аз умирах от студ. Не знам защо. Но да, това е. Не знам дали знаете за този лайфхак. Но сега специално с матираща пудра го пробвам за пръв път. Но с такава бяла пудра, бебешка, много пъти съм го правила. Когато нямате сух шампуан, тази пудра действа като сух шампуан. Пробвайте го, ако искате. С бебешка пудра работи, но мисля, че и с тази пудра работи. Ние снимахме вече доста съдържание. Остана ни само екшън парка, аквапарка, зиплайна и спа центъра. То да ходиме там, в смисъл. Аз ги снимах с дрона, само трябва да отидем да ги ползваме. Да, просто трябва да отидем да се забавляваме във въжения парк и да се снимаме докато го правим. Да. Сега вече часа е 8 часа и 5 минути и ние отиваме на закуска. Закуската е от 8:00. Никога не ни ще е случвало, но все пак сме станали в 6 и сме умряли от студ и от глад и отиваме сега на закуска. Айде! Вече сме в ресторанта. Аз си взех една пържена филийка, банички, бъркани яйца и бекон. И това е овесеното мляко. Супер! Закуската е много добре, ми изглежда. Яйцата топ. Ами не, аз не искам. Два омлета. Ти си взел? Да, имам 3 яйца, мисля един омлет да си взема. Много яйца и яка струнка. Добре, аз не искам омлет. Ето това е закуската и гледката. Отиваме сега на въжен... Това микрофон е по-слаб от другия. Отиваме сега на въжения парк. Ето аз си обляках спортните дрехи. Взехме GoPro-то и отиваме дано там да позволяват с кроксове, защото не ми се носи скецове. На зиплайна ще трябва да сме скецове задължително, но за въжения парк нищо такова не пише. Така че отиваме. Намираме се в екшън парка, във въжения парк и както ви казах, тук има 2 нива. Аз минах първото. Оле, аре, давай, ти можеш. Няма да падна. Няма шанс. Айде, браво, успешно мина първото. Много трудно, няма шанс да стигна до друго. Добре, от друго. Трябваше май да се разгрея първо. Да, трябваше. Ще разтегна нещо. Това е на ниво начинаещи, само да кажа. А това следващото не знам как ще го минаш, обаче да знаеш. И аз не знам. Айде. Бебчо. Ще падаш май скоро. Ти се измори, ти нямаш никаква подготовка. Нямам. Не знаех, че трябва да имам. Едно бързо включване. Как е? Как е горе? Препъти се. Да. Дори не съм си помислила да се опитвам на второто. Това е много по-трудно, отколкото очаквах. Но моето гадже вече е на ниво 2 и започва трето препятствие от ниво 2. Хващате се отгоре за черното, отвис, само местите краката. Това е най-лесният вариант. Ама първо си дайте малко време, защото е дълго и... Много е високо и много страшно.
и много сила се изисква. Много сила се изисква, ръцете ме заболяха, направо въобще не очаквах, иначе ниво 1 е ето това. Сега, това беше много. One eternity later. Почти сме готови с въжения парк вече. Ето момчето мина вече. Това е последното препятствие. Последното препятствие. Истинска машина. И сега след тук отиваме към спа центъра да снимаме там и да си починеме малко. Промяна в плана, понеже сме облечени и обути. Решихме сега да се пуснем по зиплайна. Ето го. Отиваме. Въжетата са супер стремглава надолу. Сега ще умираме от страх. Дано оцелеем. Да. Снима сега. Килограмите вашите колко? 99. То даже тук. Много ям даже. Ти ще си отляво. Ето виж, хората се пуснаха, оцеляха. Да бе, то си трябва малко адреналин. Изглежда много яко, ама ако е страшно. Ако не е страшно. А случайно се пуснал тук. Вие няма да се спуснете. За курсите. Килограмите вашите? 51 бах. 51. Нали се беше мерила? 51 бях, а вече сигурно съм 52. Бево, обичам те. И аз вече много те обичам. А трябваше да заставам. Дай ми малко инструкции, може да се... Ръцете винаги ги държиш долу, когато видиш розовите знамена. Си опълваш ръцете. Чакай. Си опълваш ръцете, главата назад. Така долу пара. Да, и главата назад леко. Добре. И краката винаги са разтворени, отпуснати надолу. Не напред, не кръстосани. Добре. 2. Едно. Приятен полет. Мале! Готино беше. Яко беше. Здравейте отново, вече много по-късно. Аз последно дори не помня какво снимах. Май във въжения парк май снимах последно. После отидохме до спа центъра, снимахме там. Една жена ни напсува, между другото, каза ни сука, блят. Защото трябваше да снимам сауната, тя беше сауната, нали? Разбирам, че не е удобно, ама за това псуване, чак да ни псува сука, блят. Беше излишно, можеше просто да каже махайте се и толкова, защото трябваше да ни псува. И така, после, след като приключихме с снимките на... Всъщност, аз
Не. След въжения парк отидохме да се пускаме по зиплайна, защото беше много по-логично, понеже бяхме с дрехи и с маратонки. Гачето го измисли. Много умно, защото ние мислихме да снимаме спа центъра по Бански и после да се върнем, да се преоблечеме пак, да се обуеме пак обувките и да ходим на зиплайн, което нямаше никаква логика. Та отидохме на зиплайна, беше доста страшно, екстремно, но беше и много яко. Беше доста готино. Снимаха там с дрон. Чакам да ми пратят клип, още не са ми го пратили, но като гледате това вече със сигурност ще ми е изпратен, ще е качен в Инстаграм, даже тук също мога да ви го сложа. И да, зиплайна, колко време се плъскаш? Сигурно една минута. Иначе 468 метра е дълъг, ама то много бързо минава. И гледката е топ, много е яка. Той си беше сложил на главата GoPro-то, за да се обърне така към мен и да ме снима, но е по-тежък, съответно по-бърз и не се виждам на това клипче с GoPro-то, ама както и да е, ще го преживеем. А след това си облякохме банските и отидохме вече да снимаме спа центъра, там жената ни напсува и после се преоблякохме отново, си облякох други бански и отидохме на аквапарка да снимаме там. Дръжте! Дръжте! За съжаление не можеш, беше забранено да се пускаш с GoPro. Малко тъпо, като он не се пускал пин. По принцип в Ива и Радостин имат влог от този хотел и мисля, че той имаше кадри от аквапарка с GoPro-то на главата, но ние нямаме. Снимахме там, пуснахме се 5-6 пъти по парзалките. Аз по принцип хич не обичам аквапаркове, но се пуснах по 2 парзалки и да, взех си един коктейл там от аквапарка, снимахме и си тръгнахме. Аквапарка, между другото, не е лош. Не е лош. Да, има 5-6 парзалки сигурно. Не са много, но окей. За аквапарк в хотел все пак, в смисъл, даже си е доста голям. Има и такъв басейн с вълни, има и много детски парзалки, доста голяма част за деца специално. И да, беше готин аквапарк. След аквапарка, какво правихме? Прибрахме се за малко и излезнахме и седяхме на басейна. Аз се пекох, той игра в футбол, после игра бир-понг, изпи 5 бири на то бир-понг. Включвам се само за да ви кажа, че Пламен днес може би ще спи на басейна, защото играе на бир-понг и загуби. Вече много бира изпи. Аз му казах да не играя, ама тежко е положението. О, не, поредна бира. О, не. Пламен се напи. Не съм бе, 5 бири спих. Накрая ме викна да фърлям и аз топчето, че се бил напил. И после се покъвахме малко в Инфинити басейна. Прибрахме се и заспахме. И след това ходихме на вечеря да гледаме залеза отново. Залеза отново беше уникален. Не знам тук какви са тия залези, много са хубави. Примерно на Арапя няма такива залези. Няма толкова хубави, със сигурност никога не е имало. Тук залези са уникални. Сега изгледахме един епизод на Диви и красиви и ще си лягаме, защото все пак сме станали в 6 и сме много изморени и много ни се спи. Утре се чекаутваме. Чекаут е до 12 часа, така че има време да станем, да си направя още няколко снимки на басейна, защото забравих днес. Те не са задължителни, просто аз искам, защото е готин басейн. Може чуда се дали да не си направя плитки, понеже на входа на хотела сплитат. Ще си помисля. И тръгваме към Слънчака. Там ще ходим в Зазо на парти, гръцко парти. И оттам към Арапя. И на Арапя ще прекарам до 2 септември около 2 седмици. Даже по-малко 2 седмици. Мале, лятото си замина ужас направо. Ужас. Много бързо. Е така. Долу има детска дискотека. Не знам дали е детска, ама е детска. Понеже тук има амфитеатър и там има музика сега и танци. И как не е детска, бе? Да. Това са плановете. Лятото си замина като един миг
За съжаление, все още не си е заминал, все още има 2 седмици, даже месец. И така, общо взето, това е. Наснимахме цялото съдържание. Днес към обяд, след обяд някъде бяхме готови с всичко и после само си почивахме, затова не съм и влогвала. Това е, приятели мои виртуални. Хайде, сега ви казвам лека нощ и ще се включа утре. Добро утро! Днес се чекаутваме в 12 часа. Сега е към 11 някъде. Снимахме се на басейна, въркусвахме и сега си оправям багажа аз. Както ви казах вчера, ще ходим към Зазо. Ето това ми е фита за Зазо. Не знам дали е подходящ. Ама това измислих. След малко тръгваме. Имаме около 2 часа път до там. Резервацията ни е от 3. Днес има гръцко парти. Нека да си кажем мнението за Топола Скайс. Айде, ти какво мислиш? Гледам головете на Петри и това след малко. След малко няма след малко. Топола Скайс е добре, смисъл хубаво е, огромен комплекс, има много какво да се прави. Въжен парк, зиплайн, басейни, плувен басейн, инфинити басейн, има плаж, има аквапарк. Има буквално много неща. Има магазин, също така. Абсолютно всичко нужно за една почивка. Не сме много фенове на All Inclusive, но примерно тук за така 2-3 семейства с деца е идеално, защото децата със сигурност ще има какво да правят и с какво да се занимават. Така че за семейства с деца е топ. Топ е верно. Апартамента също е много хубав, много готин, много модерен. Май не ви го показах. Ето вижте. Това ми е любимата част. Просто вижте колко е красиво. Това е хола. Той е много голям. Хола е 10/10. И сега да ви покажа и терасата. Масичка с 2 столчета и топ гледка. Хубаво е. Ето го зиплайна. Ето това. Все още чакам да ми пратят клипчето. Аз вече ще им пиша кога ще ми го пратят, защото те пак сме платили 50 лева за това клипче. Искам да си го получа вече. В 2 думи, готино е, много даже. Просто All Inclusive нас много не ни кефи. Вие ако харесвате All Inclusive, ще му дадете 10/10 на хотел със сигурност. Това вече не е ПСЖ, гледа. Ти какво ще кажеш? Всяка махала! Айде кажи какво мислиш за Топола Скайс. Топола Скайс за хора от София е доста път. Да, 7 часа. 7 часа, особено ако си с дете, сигурно е много окей. Ама пък тук ако не си с дете няма много лойка да бъдеш на този хотел, защото се затваряш този хотел и няма най-наблизко ресторанти Албала, ние поне сме излизали. Но пък в комплекса има абсолютно всичко. Има аниматори, глупости, всичко, което тя каза има. И доста занимавки имаш. Ние тук за 2 дена не сме скучали. Да. Вчера минахме 68 неща и в 7 часа вече бяхме полузаспали. Право си заспахме. Забавно е, готино е, интересно е, но може би за малко време, ако сте без дете. Ако искате да седите повече време и сте с дете, можете да заповядате. Не е лошо да си оставите детето. Да си го оставите. Който харесва All Inclusive, ни много не ни харесва All Inclusive, но тук беше окей. Със сигурност е по-добре от Кения. All Inclusive, това е на 100%. Я кажи коя ти е любимата част от хотела. Имаш ли любима част от хотела? Infinity Pool. Чуда се между апартамента и Infinity басейн. Апартаментът е много як. Екшън парка ме много ми харесва. Го преборих. Да. Ма ти трябва подготовка и че мога да правя. В смисъл забавно е, ама чаках да ми е любимата част. Готино беше, аз много исках от много време се катера. Зиплайна беше яко. Зиплайна беше, да. Абе, колко му даваш на хотела? Кажи, айде цялата на тъй. Колко? От 10. От 10? От 1 до 10? 7. И аз му давам и аз 7. 7 от 10 е добра оценка. Сега ви казвам чао. Нещо много тъпо е, че нямат ядково мляко. Трябва да си купите. Но в магазина се продава, така че всичко е наред. Аз ходих всяка сутрин, в смисъл всеки ден по 2 пъти до лоби бара с моето мляко и ги питах да ми правят лате с моето мляко и те се съгласяваха винаги и така че няма проблеми. Айде, бай! Не знам дали ще снимам нещо повече или ще приключвам тук този влог, но вие ще разберете ако ще продължи. Ако не, ви казвам да харесате видеото, се абонирате за канала и да ме последвате в Instagram. Не знам какво следва. Чао за сега!